позиция, каква е позицията ви в, за това, което се случва в момента в товарни превози и хванатите на място служители с тубибензин? Вижте, ние не за първи път сме изразявали нашата позиция, тя е принципна и тя не е от сега. Хора, които посягат и крадат, те крадат и от останалите си колеги и те трябва да си понасят техните наказания. Така че от наша страна няма да получи нито един подкрепа, който е хванат в кражба. Който ощетява, той на практика ощетява останалите си колеги. Обръща ли се някой към вас молба за защита, за помощ и подкрепа, че неправомерно е наказан или уволнен? Нямам за сега такъв случай, а и предполагам, че няма един, защото те знаят моята позиция каква е. И да дойдат при мен, знаят, че бъдат на практика изгонени, ако наистина са крали. Ако има някой набеден и вече там трябва да се, да се провери случая, тогава да. Но такъв, който е хванат, няма смисъл да идва при мен. Или при останалите колеги, поне така мисля. Мислите ли, че има ефект от такива денонощни акции, в които се дебнат служителите на товарни превози, да не би да откраднат гориво? Вижте, този въпрос трябва да бъде решен. Аз си ми предлагал друг път решението е в плащане на икономии, колкото и технически, сега говорят за камери, преди това похарчиха един куп пари за GPS и оказа се, че нито един от тези методи не е ефективен. Сигурно и с камерите няма да бъде. По-добрият начин е да им се каже на колегите, който направи икономия от нафта и наистина да има реално отчитане на разхода, да им се плаща като икономия, тогава и двете страни ще спечелят от тая работа. А сега от големия разход губете всички и не е много ясно. Точно така, защото БДЖ плаща нафтата по 2,50-2,60. Тези, които е крадат на дърмище, продават повече от лев и нещо. Така че затова го казвам по-добре да им платят по законен начин да бъде сумата. Да бъде сумата, нали, каквато се икономисали, отколкото да се минаваме на такива варианти. Ако това е проблем, който съществува от години, за който все се говори, ама нищо не се случва, сега може ли да се промени културата на ПДЖ и на работниците? Предположение, че едните бяха хванати миналата седмица, другите тази седмица, никой не се стреса. Вижте, верно, това не е от сега и начинът е да електрифицират участъците и тогава няма да е. Ток не може да се крадне, но пък наистина не трябва да се краде. Аз заставам твърдо за това, че не трябва да се пипа. Трябва да има други начини. Мисля, че само с такива мерки и следене няма да се постигне. Трябва да се да промени малко отношението на железничарите към железницата. Аз това ще го подкрепя, но само в такава посока. Но трябва да има и нормално отношение на мениджмънта към железничарите, а не да ги смятат като трето качество хора.